Здравейте, моето име е Иван Аков. Днеска ще поговорим за една допълнителна функционалност, засилваща възможността на вратата в областта на сигурността. Ние се намираме пред отворена iDoorка. Това е хибридна заключваща система има. В другите сме обяснявали една независима механична система и една независима електромеханична система, която е невидима от външната страна на вратата, по никакъв начин не се вижда за какво става въпрос. Какво е добавено? Една нова развита система от Solid, SBS, или това е Security Block System. Това е една допълнителна възможност за взаимно блокиране на двете брави. Как работи тази система? Заключваме електромеханичната брава, първоначално. Вътрешният бутон светва, която е заключена бравата, ако искаме в този момент, че отключим вратата. Ако използваме и втората система, механичната система, заключваме и втората система. В този момент двете системи взаимно се блокират. Какво ще рече това? Механичната система в този момент вече блокира достъпа както през бутона, не може да се отвори вратата, така не може да се отвори и през антената, RFID-то, и то спира да работи. Изключва антената. През това време Active Security пази и механичната брава. Тоест сега, ако тръгнем да отваряме механичната брава, ако отворим механичната врата и веднага отблокираме електромеханичната система, ще се включи Active Security, сирената ще се включи, в момента се включи. Ще се прати и SMS по GSM, ще се получи SMS за задействане на Active Security. Това още един път да повторим. Вече освен, че имаме две независими системи на заключване, механична система, мощна механична система от висок клас на сигурност, петточкова електромеханична невидима система, когато се ползват и двете системи, се получава още едно предимство от SBS, новата функционалност или Security Block System, което дава възможност на двете системи взаимно да се блокира при тяхното използване. Благодаря за вниманието.